Отново предаваме директно от централата на МФЦ-то рубриката «Футболните президенти». Едно шоу с участието на Кирил Бонощиев, адвокат Шматков, Митю Цукалото и лорда на танца българския футбол Бате Лоби Михайлов. Време е почти. Снощи бях на едно много тежко заседание и до 4-4-15. Виж, моето момиче, кажи да запазят президентски апартамент в Пампоро, кажи Бат Лоби ще дойде, ще бъдем група. Приятелки имаш ли? Имам. Какви искаш? Руси, черни? И червени. И червени. Съберете се да сме такава по-голяма общност. Към 8-8-15 аз ще съм на това. Аз ще помоля да сипеш по едно малко, 2 пръста, не повече. Добре. И ако може малко въстъчки, бадемки, лешнички, нещо така да вкараме, да мощнем. Фъстъчките свършиха, има само слънчоглед. Да не си 2 пити слънчоглед. Много са. Аз ще помоля да седнеш после. Кажете сега, френдове, за какво сте дошли, защото и малко по-бързичко, че ме чака в Еквадор, трябва да организираме едно първенство. Малко по-експедитивно, че мозъка ми е... Дошли си тук, по случая с бразилеца сме дошли тук. Какъв бразилец бе, Цукало? Господин, този фалшивия бразилец, ето ми го пробутаха те за 1,200,000 евро. Адвокатът ще обясни, че има дал слово, той ще обясни. А мен днес ми е така и малко по-след. Само днес ли? Днес ми е малко. Браво, моето вече. Иска да ги разбираш нещата ти. Иска да ви кажа, cheers. Така, първо се чака президента да си налее и след това всички други ще... А да оставим чашите сега. Думата е лошо, президента налива. И след това се почва. Всичко хубаво се спазва някаква етикеция. Хубаво. Ай, едва държа. на здраве. Така. Виж как знаеш нещата. Виж как първото място. И ще помоля малко по-бързо, че ме чакат за една пресконференция. Трябва да дам на Антарктида долу. Лоби конкретно вече почваме. Пиарката, ако обичаш, въведи бразилчето тук. Сега ще видиш. Не, нека да върши работа момичето. Его, талант. Кажи здрасти, мой човек. Здравейте, бате Лоби, бате Кирчо, бат Цукало, бат адвокат. Здравейте. Ей сега кажи, Лоби, ти какво виждаш пред себе си? И какво да виж? Ако трябва да съм честен, Шматков, пред себе се виждам едно леко ухилено малцинство, в полуекип на Лудогорец. Що си с една обувка, бе, младеж? Защото, бате Лобки, съм на харабилитация и съм дал на братовчета Марципиньон, защото той е ляво крило. С лявата игра, да му дам да фърля. Той е крак естествен ли е? Естествено изникнал от тука. Чисто дърво. Как се казваш, бе? Аз се казвам Едисон Жуазино Донанасел Суареш Силва Тире Какао. Чудесно. Последният да затвори вратата. Затвори, бе. Кой е Едисон? Той е който измисля електрическата кружка ли? Не съм още измислил, но ако кажеш, ще те напъна рязко. Бъдеш, къв Суареш си ти, бе? Суареш съм? Къв Суареш си? Къв Суареш си той? Той най-много да е някой Хасан, бе. Не съм, Хасан съм. Не съм, аз съм Едисон. Едисон е, бе, Лоби, не дай ли га. Моля ти се. Сега, вижте. Какво става? Кажи ли? Шметков, Кирчо. Да. Слушам. Нищо не разбирам. И не мога да разбера за какво ми говорите то сега. И ще говоря малко по-бързо, защото ще организираме едно световното първенство в Сидни през 2092. Бонощиев има да каже нещо. Да, искам да кажа, че сме тук, за да разреши спора, бат Лоби. Защото тия двамата, те ме прицаха с този бразилец. Какъв бразилец? Бразилец. Чакай. Стоп. Кирчо, чакай малко. Сега, Лоби, аз ще обясня за какво става дума. Значи, това бразилчето, дето го виждаш, аз всъщност го закопех от Локо Пловдив. Факт. Ама това е едно време, когато беше Коко Пловдив, разбираш? Сега той Коко, нали, се отказа и преди да се откаже, ми го продаде това бразилче за 500,000 евро. И аз сега го гледам там на терена. Талант. Голям талант. Талантлив съм, бе. Талантлив от всякъде, бе. То техника, то финтове. Всичко играе по него. Покажи така. Гледай какво става, бе. Блика.
Значи, такъв финт не съм виждал и на световното поплуване. Не, чай, не така, Лоби. Той даже и бижутерия направи резноглед. Този го скриха Йовката. Виж какво? И аз си викам, тогава ще го купя. Аз съм така по сделките и ще си го продам на Цукалото. Има си, бате! Адвокати ме продали на бат Цукало. Ай, чирс, момчета, и малко по-изпиятилно, че трябва да ме чакат в Севастопол да организирам едно тържество на моржове. Само да ви кажа нещо. Значи аз го купих шуматко за 850 евро. Чакай, че пак не те разбирам, извинявай. Удари две, за да ме мабати. И гледам така, това как же беше името? Хахао! И гледам го, значи тук гледам го какаото големи играчи. Класен играч, пипа. Не е като моите играчи, дето пипат, дето по-така, чист бразилец, викам да. И защо взема чист, що взема го продава на мръсния Кричо. В смисъл на Crazy Forest. Значи има продадени бат Цукало, има продадени на бат Кричо. И ми го продадаха и пробутаха то за губиляк, този за 1,200,000 ми го набърга. То е терикат. Ти си терикат, пернишки. Тънко е, 1,200,000. Айде, да спазваме добрия тон, да се знае тук да не се караме, защото знаете, че аз обичам нещата да ги държа изкъсно. Сега, я покажи, ако си бразилец, покажи една самба. Самба. Самба покажи. Какво да направи? Самба, да. Покажи една самба. Самба. А, така. Браво. Самба. Его е, талант. Браво, бе. Значи... така. Все едно, че имаш камъни в бъбрици. Значи, това е бразилец. Това не може да е самба. Сега ще покажа моето момче какво значи самба, как танцува истинския бразилец. Бати Лоби ще го покажеш. Добре, Кирчо, прецакан си. Прецакан си, ама много си прецакан. Аз по-прецакан човек през живота си не съм виждал. Ти направо си прецакан, те направо сещаш се. За да няма така обидени и сърдити, ще вземат соломоновско решение. Кирчо, не, седи си никакъв бе. Шматков и Цукалото. Да. Значи, вие няма да връщате пари на Кирчо. Как така? Бателови. Не, няма. Момент, Кирчо, чакай да довърша моето момче. Бързаш като слепо парле пред майка си. Обаче той е шокото. Какао. Марципана. Ясно. Така не, каквото е там, какаото, шокото марципана, го считваме на Гришата в Ловеч. На Гришата. И го считваме за 1,5 до 1,6 евро. Той да си троши главата с него. Да, чудесно. Браво. Значи, сега като се замисля, мога да го считаме на Бат Венци. С бял екип. Неща, бате Лоби, прибелите. За около 2 милиона. Нищо прибелите, бате Лоби, нищо. Ти мога да искаш, мога да изчеш, никой не те пита. Ясно. Аз съм взел от Соломонско решение. Ай, Кирчо, целуй ръка. Целуй, помниш, бат си Лоби. Кога е мислил, кога... Страшно. Дай, Цукало, чашата мога да изплюеш. Чирс. Целуй ръка, Шматков. Ти отивай на... Поне искам да изкараш 2 месеца в Нареченските бани. Разбира се. Да, кажи, президентът праща. Бате Лоби. Бате Лобите праща, те ще осигурят кал, мал... Слизай си, бате Лоби!